Ох, по това време на деня, към 11 без нещо, се събужда дремещия философ в мен и ме осеняват мисли за споделяне. Сериозно, смирено те слушам. Благодаря ти, Деси. Прозрях преди малко, че ние, мъжете и жените, си приличаме в много отношения. Ядем, спим, дишаме. Така. Но, когато става въпрос за емоции и преодоляване на трудности, се оказва, че сме абсолютно различни. Опасявам се, че смирено ще трябва да отбележа, че това е научно доказано много преди теб да те осени. И понеже ви е празник, аз днес мисля да обърна внимание на женския емоционален спектър. Който има пряка връзка с здравето. Да, и ще ни си изясни тая работа от нашият приятел, доктор, хомеопат Василка Юрукова. Тя ще ни каже и защо потиснатите емоции могат да ни разболеят. Здравей, добре дошла и честит празник. Добре дошла, благодаря. Честит празник, докторе. Много благодаря. Пожелавам здраве, радости и по-голямо уважение от мъжете към теб. Трогната съм. Благодаря. Благодаря. Казахме емоции. До каква степен ти, като хомеопат, се занимаваш с емоциите на пациентите си? Ами, работата задължително включва това да знаем пациента какъв е като психика, какъв е като емоции, защото това определя много често начина да стигнем до лекарството. Даже много от пациентите, които идват при нас за първи път, много често ме питат, мам, вие да не сте психолог, защо ми задавате такива въпроси? Какво е настроението ви, какъв тип човек сте и така нататък. Тоест, за да могат те да се отпуснат, много често се налага да има създаване постепенно на едно доверие между тях и нас, за да могат да споделят някои лични неща и оттам нататък да можем ние да познаем най-точно тяхното лекарство. Не просто като физически проблеми, нали, за които идват, но също така и емоционалните проблеми, които стоят зад заболяването и които са предизвикали заболяването. Тоест, уточняването на диагнозата е свързано с изясняването и на психологическия статус на човека задължително. При нас не гледаме диагнозата, а гледаме човека като цяло. Болния човек лекуваме, а не диагнозата, защото той може да има няколко диагнози. Заради това най-навече гледаме пациента какъв е като една цялостна система. Психика, емоции и физически проблеми. Кои са емоциите, които ни разболяват? Предполагам, само негативните. Основно негативните емоции, разочарование, болка, озлобление, чувството за вина, също така яда. Упреците към себе си прави впечатление, че, например, ние хората сме много склонни да трудно да прощаваме. И някой път успяваме да простим на другите, а най-трудното като че ли е да простим някой път на самите себе си. А ако не прощаваме и това се задържа в себе си, в нас, това много често може да доведе до тежки заболявания, включително и до рак. А разочарованието, понеже това е често срещана емоция при хората, ние сме обикновено с големи очаквания към работата си, към близките си, към половинките си, но се разминаваме често в съвпаденията. Това какво предизвиква в човек? В смисъл, как може да разболее едно разочарование човек? Когато имаме някаква негативна емоция, това винаги води до отделяне на определени хормони. Ние най-често ги наричаме във вашето предаване като хормони на стреса, за да не обременяваме пациентите изобщо и хората, които ни слушат, нали, аудиторията, която ни слуша, кои са точно тези хормони, но това са хормони на стреса и тези хормони на стреса реално влияят както върху настроението, допълнително го влошават и върху поведението, така и от друга страна влияят и върху имунната система. Те на практика подриват имунната система и започват заболявания. Различни ли са нещата при жените и мъжете? До известна степен да. Тъй като жените живеем в един мъжки свят, в който се опитваме да бъдем и професионалисти, и да работим, и от друга страна да бъдем майки, и да бъдем съпруги. Имаме, т.е. няколко роли в ежедневието си и това често води до предизвикателства, които не винаги сме в състояние да посрещнем добре. Има ли някаква установена пряка връзка между конкретни емоции и конкретни заболявания? О, да. И как се случва? Какъв е механизма, по който дадена емоция води до... Ами, например, има много видове така емоции, които могат да доведат до заболяване или много видове типове жени, например, в хомеопатията. Но, например, има два типа, които много често се срещат. Един е типа сепия. Жените, които носят подведени под една мишница, вие знаете какво се случва, когато носим подведени, поне някоя от тях по някое време пада. Така че в резултат на тая преумора на жените, които искат да бъдат от една страна... Това са някакви хиперактивни жени.
Не, то по-скоро не е жени, които искат да бъдат и на работа, свръхнатоварени и изчерпани. Жените, които искат да бъдат и на работа, искат да бъдат добри в семейството, трябва да посрещнат и детето си или децата си, да се грижат за тях. Понякога имат и болни родители, за които трябва да се грижат. В резултат на цялото това обременяване и в резултат на цялото това изчерпване, просто развиват умора, развиват депресия и много женски заболявания. Кисти на яйченци, миомни възли, липса на либидо, стерилитет, ендометриоза, много гъбички, всякакви такива заболявания. Общо взето на една такава жена до толкова в един момент ти писва живота, че престава нито и се чисти, нито и се готви, нито иска да се занимава с мъж и деца, а пък за секс изобщо форма не желая да мисли. Да, защото просто тя е абсолютно изчерпана, чисто включително и хормонално. Другият тип, например, жени, които много често виждаме, това са тези жени, които са винаги искат да са много мили, много внимателни към другите, никога да ни кажат, че всъщност какви са техните нужди. Трябва много смирените често... жени, за каквито си мечтахте вие с Сашо Дойно. Я да видим, какви са проблемите там при тях. Проблемите са сериозни, защото тези жени задържат много негативизъм в себе си, много потиснат гняв и този гняв започва да ги уврежда. Така, например, това са типа стафизагрия, например. Хомеопатичното лекарство стафизагрия. Тези жени много често са, да кажем, с някакъв авторитарен шеф, който трябва да търпят, или клиенти, които постоянно им ходят по нервите, а те просто не могат да кажат дума. Или пък жените, които са с домашно насилие, с някой агресивен съпруг, това са задължително жени тип стафизагрия. Тези жени просто, тъй като не реагират, тъй като потискат емоциите си, много често развиват всякакви заболявания, свързани с сърбеж, кожни заболявания, включително могат невродермит, дерматит да развият или след време дори псориазис, гъбични инфекции, пикочни инфекции, цистити, постоянни цистити, които не се излекуват до момента, в който жената не се научи да изразява себе си и да отстоява себе си. Тогава просто оплакванията започват да изчезват. По статистика, ако има такава, разбира се, при вас, българките... Или по ваши наблюдения, колко големи са... групите, съответно, за които ни говорите. Каква част от жените принадлежат към... Много голяма. Първата и към първата? Не мога да кажа кои преобладават. Може би са разделени почти на половина, наравно. А здрави жени има ли? Има и здрави жени. Има и здрави жени, но тези, които се опитват да бъдат... Които нямат нито един от тези проблеми, за които ти говорихме. Все още се срещат. Ами здравите жени обикновено не идват при мен, така че... Да, окей. Обикновено при мен идват вече декомпенсираните, изнервените, изчерпаните и така. Да, всъщност абсолютно правилно. Добре, има ли, общо взето, какво правите вие с тези психологически модели, които са изключително устойчиви, които казвате разболяват хората, но това е нещо, което те носят в себе си в повечето случаи години наред. Тези жени, например, които отговарят на типа сепия, т.е. са депресирани, изтурмозени, вече изчерпани напълно от твърде много задължения. При тях много добре влияят високите разреждания, каквито са, например, разрежданията D1000. Сепия D1000 на немския хомеопатичен съюз е в състояние да повлияе хормоналния баланс, да повлияе депресиите, настроенията. Например, ние ги използваме, СПД 1000 се използва при следродилни депресии, депресии в менопаузата и така нататък. И какъв е ефекта? Много добър е ефекта. И при тези жени винаги обаче казвам, че е много важно, освен да използват хомеопатичното лекарство, също така да започнат някакъв активен спорт. Обяснявам им, че те имат едно задържане на много количество кръв, една стаза в областта на корема, в областта особено на таза, и че това се подобрява след активно движение, спорт или танци. Тези жени буквално се преобразяват тогава, защото се премахва тази стаза, премахва се това натрупване на кръв и се подобрява кръвоснабдяването и функционирането на пикочополовата система и на надбъбриците, които се смазват от постоянния стрес, на който са подложени. Да. Така че спорта... плюс СПД 1000 им помага изключително много. А другия тип? Другия тип, например, с потиснатия гняв, които са миличките, внимателните и не смеят да вземат някакво решение в ущърп на другите, а само в ущърп на себе си, много добре отговарят на стафизагрия D1000. В тези случаи стафизагрия D1000 им помага, например, много пъти ми се е случвало, жена, която се чуди как да напусне мъж, който постоянно я бие и тормози, не може да вземе това решение. След няколко месеца лечение с
този препарат с тефизагрид D1000 е в състояние да вземе решение, да го напусне и да търси щастието си. Да. Но при тези жени, например, виждате, че липсва любов към себе си. Така че е много важно при тях да ги насочим и към психолог, за да се работи върху това как да се повиши самооценката и обичата към себе си. И съответно да успеят да простят на себе си. Точно така, някои да. Някои вини, които те носят, които може би в някои случаи са просто въображение. Много интересно, като се даде тефизагрид D1000, защото потиснат гняв започва да излиза. И просто в рамките на няколко дни те поставят всички на мястото си. Точно тези хора, които... Има изненадани хора от обкръжението им. Изключително, изключително е много интересна реакцията, защото в първия момент те дори са изненадани, че могат да кажат, да се защитят. Нали, или да, и да нагрубят някого, да кажат нещо по-крайно. Да, да, но след няколко дни вече се стига до баланс. Добре, ефекта на това не отминава ли в момента, в който престанеш да приемаш съответния препарат? Препарата постепенно се намалява, от ежедневно приложение постепенно се намалява веднъж седмично или веднъж на месец и, както казахме, се работи задължително да се повиши самооценката. Но на жената, когато се обясни, дори преди да отиде на психолог, когато ние обясним връзката между нейните оплаквания, физически оплаквания и че това, че тя получава непрекъснати сърбежи и кожни проблеми или непрекъснати гъбички, че това е всъщност от потиснатия гняв и откъде идват нещата, тя вече започва да се самонаблюдава, започва да си задава въпроси, започва да търси отговорите на тези въпроси и тя самата си помага. Самата си помага, когато знае какъв е проблема. Да, общо взето, изчистени ли са тези два типа, за които ни говорите, или има и смесен вариант, в който имаш и от едното, имаш и от другото? О, да, да, разбира се, може да минават и от единия тип в другия тип. Да кажем, може да има, както споменахме, много други хомеопатични лекарства, които да помагат на жените. Някои жени, например, изобщо не потискат нищо. Напротив, командват всички наоколо. Имаме и такива. Там има друг тип лекарства. От определено. За тях. Така че просто има разнообразни лекарства. Това, което е най-хубавото всъщност в хомеопатията, това, което мен лично ме накара да се влюби в нея, беше, че освен да се повлияят физическите проблеми на тази жена, всъщност ние може да повлияем и нейното психоемоционално състояние. А това е всъщност голяма полза, без обаче да имаме страничните ефекти от това лечение. Ако дойде при вас мъж с подобни симптоми, към него по същия начин ще подходите? О, да, например, аз съм давала високи разреждания като тефизагрид D1000 на мъже, които са били много унизително уволнени от работа. Те са потиснали много яд и гняв, много обидени са се почувствали, не могат да спят, дигат кръвно, развиват всякакви други такива оплаквания в резултат на този потиснат гняв, че чувстват се недостойни. Зле, много зле. Когато им се даде такова високо разреждане, след няколко дни просто стават съвсем различни. Чак и нова работа си намират. Да, ами ще си намерят. Разбира се, като ни излучват този потиснат гняв, съответно и работодателя ще ги хареса. Да, и живота изобщо се откриват нови хоризонти. Да. Благодаря ти, доктор Юрко, за това гостуване на 8 март. Да си живи и здрава пожелавам. И това са важни моменти, защото сега разбираме къде се коренят проблемите емоционалните на жените. Чули? Има лекарства и за тебе. Благодаря ти. Защото ти си първия тип. Всичко си казваш, всичко правиш, нищо не потискаш. Не, той излиза, че съм от третия. А, да, ти си от третия, ти си по-сложния. Всъщност, въобще не знаеш какво щеше да е, ако всичко казвах, нищо не задържа. А, добре, не искам да задълбаваме повече. Дай да приключваме тук. Мога да ти демонстрирам някой път. Не. Всичко добре. Добре си си така. Да, така си. Много добре. Запази се в много и си много добре гледана за възрастта си, уважаеми зрители. Смирено ти благодаря. Както винаги си безобразно мил. Хубава музика следва след малко. Ще се насладим заедно. Вие ще танци-манци.